е заемане на публична или професионална длъжност. Сега Конституционният съд, така че не се стигна до дело, което то да разгледа, имаше запитване и така нататък, че те побързаха да се изкажат мнение. Множеството конституционни съди казаха, че той няма право да бъде кандидат, независимо, че той е като независим кандидат, само че на листата на коалицията предложена от ЛДП. Сега имаше няколко конституционни съди, които изразиха доста сериозно несъгласие с това, защото по тази логика излиза, че той като президент не би могъл да участва в кампания за този мандат, ако е проблемно с участие. Ако той подаде оставка, въпросът е не толкова етичен, колкото въпрос на политическа отговорност, защото президентът е взето за команда, защото той е и съучастник в формирането на външната политика и в доста други активности, които правителството на парламент и на практиката с служебно правителство, може би поставя този въпрос. Сега наистина е въпрос за конституционалисти да кажат доколко е възможно той да бъде едновременно и президент, и кандидат на изборите. Нещо, което между другото председателката на Европейската комисия прави в момента. Тя е едновременно и председателката на Европейската комисия и, така да кажем, кандидатка на ЕНП за европейските избори и съответно за втори мандат на тази позиция. Така че не съм сигурна доколко е огромен проблем. Че